днес ще ви покажа моята колекция от бижута. Нека започвам. Така, първо почвам с гривните и ще ви казвам кои аз съм правила, кои съм купила и къде съм купила. Първата гривна е купена от Ротоград, от магазинчета, които правят гривни. Това е изработена гривна. Така. Слагаме тук. Следващите две са едни и същи, просто са малко по-големички. Така, ето ги, те са с кръст. Така. Червени са. И са подарък от баба. Така, следващите две гривни, както и ето тази на ръката ми, те са от Гърция. От Гърция са. Сега, първо почвам с тези двете. Които са по-стари. Ето така изглеждат. Така изглежда моята гривна. Това е моята гривна. А това е на мама гривната. Тя е с кръст. Имаше най-различни видове, но аз избрах тази, защото блести. А и паста ми точно беше голяма, но аз я оправих. Мама също беше много голяма. Ето я. Следващите две гривни, които аз съм ги направила. Тази може и на кръка да ти служите, може и. Тя е с камъчета, както виждате. Тук. Сега следващата е ето тази с безкрайност. Така беше. Ето, така е. Ако ми върху лицето. Ето. Веришката. И малко пожълтяла, но не ми пречиства. Също имам още една с безкрайност. Ето тук. Тя пак е от Гърция. И една червена такава, която не ги свалям изобщо, дори да се къпя. Дори да съм на някъде. Изобщо не ги свалям. Тази е от кръстницата ми. И съм си закачила на нея една... Не знам как се казва това кукичка. Почвам с пръстенът ми. Това е единствен пръстен. Много ми харесва. Той е с роза и с камъче. Ето така седи. Ето така седи. Ето. Следващото е ето такова за гривна. Ето го. Калинка. За гривна. Така, почваме с герданите. Първият гердан е ето този с бест. Имам и такъв ключодържател. Ето. Следващият гердан е подарък за имения ми ден, или за рождения ден, не си спомням. От чичо ми. Да беше с една хубава веришка, но аз я смених, за да... Това е от едно кръстче, обаче не знам къде е кръстчето и веришката. Така изглежда, а отзад е по този начин. Отпред, отзад. Така. Следващият гердан е ето този с калинка и листок. Калинка и листок. Имаше и цветен, но аз го махнах и сложих на следващият гердан. И той е последният ми гердан. Ето този тук беше половината от сърчицето, но аз го смених. Ето така. Това повече ми харесва. Ето го цветен цвето, който седеше там. Аз го махнах, защото беше много натрупан и не ми харесваше. Да, ето така. Цветето, веришката и така. Мисля, че всичко ви показах. Имам една марденица. Но аз много си я харесвам. Ето така. Ето я. Хубава е. И пак на принципа на тези гривни. Пак така се стягат. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао! Също и пишете долу в коментарите какви видеа да качвам.